Добре дошли в любимия ми сегмент. Какво си купих в 3 часа или 4, не помня кога, през нощта и забравих. Всъщност помня какво е. И много от вас може би ще ми се подиграват за покупката, тъй като имам AirPods. Но това са нормалните стари слушалки на Apple и такова за тях, защото загубих всички такива, които имах доста. Причината да закупя тези две неща е защото AirPod-овете, ако имате, ще знаете, имат покъртително ужасен микрофон. Аз искам да имам хубав микрофон. Като говоря ме чуват все едно говоря под вода. На мен това не ми е приятно. Затова реших да си купя старите нормални слушалки, за да съм сигурен, че хората ще ме чуват и да мога да записвам видеа, да мога да пея през тях, в GarageBand да пея и да се чувам и като цяло просто да си имам и такива. Бяха ефтини, защото са демоде. Купих си такива с такъв милиметров жак или както там се казва. Такива от най-старите. Плюс такова, за да мога да ползвам слушалките и на компютъра. Да, това ми е днешната покупка, която ще видим дали ще съжаля. Бях забравил колко са удобни. Това ми е глупавата покупка от днес. Да преминем към следващия клип. Здравейте! Отново, мои приятели. Сега ще ви покажа TikTok Live ми, който има 6 гледания в момента. Но видяха камерата ми и казаха, че искат да се снимаме, така че се снимаме. Гледам почти всеки ден да правя TikTok лайфове, просто защото е доста гол. Доста готино. Да, като цяло е забавно. Руми! Здрасти! И Руми се появи. И всички казват хай YouTube. Всички 7 човека. Така. Това е, такова е. Искам да ви дам малко контекст на клипа, който току-що видяхте. Всяка вечер или всеки ден се опитвам да пускам TikTok лайфове. Не за друго, просто ми е много приятно. И понеже постоянно трябва да имам нещо в ръцете и да си го въртя, да си го подмятам, да си играя с него. И си бях хванал камерата. И си я подмятах по същия начин. Просто си играех с нея. И хората в коментарите почнаха да пишат: хайде снимай за влога, снимай ни за влога. И затова реших да снимам за влога. И после Руми влезна и аз казах здрасти на Руми. Мисля, че това стана. I don't know, беше най-рандъм клипа някога, но какво в моите влогове не е рандъм, to be fair. Също, до вечера съм на гости на Вики и Кристиян и ще играем Монополи. Миналата седмица Виктория разби мен и Кристиян на Монополи. Ужасно много. Аз отпаднах първи, Кристиян после остана с около 5 евро, 5 Монополи парички, не знам как се казват. А Виктория беше с над 5000 или нещо такова. Та ни разби много жестоко и тази вечер ще има реванш. Купил съм козунак да им занеса, така че ще ви взема с мен да видите как разбиваме Виктория. Също след една седмица се прибирам в България, което е супер вълнуващо и може и много вероятно е да и в този влог. Обаче нямам идея, не планирам такива неща, просто снимам когато имам достатъчно кадри за един влог. Почвам нов, така правя, но ще видим, много вълнуващо. Сега отивам да обработвам влог, ще се видим малко по-късно. Ударих си венеца с морков. Here's the deal. Виктория ни разцепи на Монополи миналата събота. Разсейват ме, вижте ги какво правят. Така. И сега ще имаме реванш. Просто гледайте. И ако му падне батерията, имам 2 заредени. Защото имам 3 батерии за тази камера. Hello guys, welcome to our YouTube channel. Guys, искам да ви кажа, докато Марти оправя камерата, последвайте. Чухте го. Заслужавам си чакане. О май гад, това няма да го включа. Ами фит чека. Amazing. Fit check. Guys, subscribe. За още фит чекове като този. Само да ви кажа от сега нататък, искам да проверя всичките
напръсника, гайс. Ако имате избор на напръсника, го вземете винаги. Не си спечелил още. Аз мога да... Disrespect. Аз съм с винтич колата. Аз съм шегията. Кристиано стана с 150 евро и полудява. Обяснява, избеснява. Е много забавно. И ядохме супа преди малко и гаден козунак, който аз бях купил. Гайс, правя всичко правилно, 150. 1, 2, 3. 18. Нямам! О, не, колко? 18! И все пак ги нямам! Ги имаш, но не можеш да си го позволиш. Я не ми какво да се позволя. Охо! Вземи 2 пъти 8. Не, ще го дай. О, не! 550. Не! Аз стъпих там. Ти за какво мислиш, че съм на такова държе? Аз имам, ама не искам Ма не да ти въпросът дам. ти да имаш! Не знам защо, но камерата ми вчера се изключваше и спираше да работи. Надявам се вече да се е оправила поне малко и да не се налага нищо да й правя и да си е окей, да си е наред, защото не знам какво ще правя, ако се е развалила. Иначе вчера Виктория пак ни разби и това мисля, че беше доста нечестно от нейна страна. И отново пак аз изгорях първи. Абе, като цяло не беше честна играта. И пробвахме някакъв козунак, който аз бях купил, който имаше вкус на онези ефтини круасани за по 10 стотинки, които ни даваха в детската. Ако знаете за какво говоря, знаете. If you know, you know. Беше ужасен и после ни заболяха коремите от него. Но иначе Кристиан беше направил пилешка супа и беше много вкусно. Като цяло беше доста забавна вечер, както винаги. Купих си билет за прибиране в София. Обаче се оказа, че съм си купил билет за от София до Холандия, което е ужасно. И сега се оказа, че билетите от Холандия към София за тази дата са безумно скъпи и не знам какво да правя. Искам да се прибера тази дата, което е 29-ти, другия петък. И просто наистина не знам какво да правя. Ще ви апдейтна за това, но да, за сега наистина не знам какво да правя. Ма е това за сега. Не знам какво друго да ви кажа. Ще се видим по-късно. Реших, че ще си тествам камерата отново, защото тя така най-неподходящо реши, че иска да се развали. Но аз не й позволих. Буквално казах, няма да се разваляш. И тя вече работи отново. Но просто искам да снимам малко по-дълго, за да видя дали actually работи отново. Или просто съм delusional, както за всичко. Ако не, питах тоя оня и знам къде да я заведа на поправка, когато се прибера в София след по-малко от седмица. Но факт е, че още 5 дена трябва да стоя в тази гнусна държава и да чакам. Затова реших просто да мрънкам. Ако не ви се слуша как мрънкам, много съжалявам, ще ме слушате как мрънкам. Сега ще ви дам няколко причини да не идвате да живеете в Холандия. Причина номер 1. Много скучна държава. I don't know. Ако харесвате купони, ако харесвате забавни, интересни индивиди, които не са скучни и сиви, Холандия не е за вас. Ако искате реално да имате някакво разнообразие в ежедневието си, останете си в България. Не се бутайте тук. Не си заслужава. Обучението, образователната система. Може много хора да ви кажат, тя е прекрасна. Камерата ми се изключи. Може много хора да ви кажат, тя е прекрасна, надявам се това още да снима. Обаче, не е. Буквално холандската образователна система толкова проблеми ми е създавала, колкото българската даже не е. Аз имах много проблеми в училище в България. Вчера бях на изпит и трябваше да съм от 9 часа, влезнах в 11, 2 часа. Като цяло е много зле и е стресиращо. И не си вкъщи, не си близо до роднини, приятели и е доста депресиращо. Не препоръчвам. Сега ще видя какво ще правя с камерата си, защото се изключи отново. Мисля, че разгадах къде е проблема. Една патка мислила и накрая умряла. Но не съм напълно сигурен, понеже имаше някаква настройка, която е включена на камерата ми, която беше Battery или Power Saving и пишеше, че екрана се изключва след 1 минута и това е абсолютно ridicule.
ridiculous и не съм включвал тази функция и се надявам наистина това да е проблема. Нали знаете какво казват? Надеждата умира последна. Защото иначе ще се хвърля от някъде, защото аз нямам друг избор. Какво съм аз без тази моя камера? Аз живота ми преди тази камера не го помня. Вие разбирате ли, че тази камера репрезентира мен като човек и репрезентира мен като инфлуенсър с висок стандарт? Тази камера втора ръка и безплатната ми програма за обработване. Какво да ви кажа, хора? Беден студент в Холандия съм. Ето, Холандия ви изцежда всички пари. Ако някой ви каже, че си заслужават парите, които давате за образование в Холандия, не си по никакъв начин. Прекалено е скъпо. Знаете ли, че за да отида до университета на една посока с автобуса ми взимат 5 евро. Това на двете посоки е 10 евро. Това на седмица познайте колко са, около 40 евро. 50 даже. А ако искаш да отидеш до център, до нещо такова, това са ти още 10 евро отгоре. Вие разбирате ли колко излишни разходи са това? Така, само ще кажа, че за някои хора Холандия наистина работи. Познавам българи, които се чувстват комфортно тук, на които хипер много им харесва. Аз обещавам, че не съм от тях. Нямаше да предположа. И не смятам, че е адекватно да сте от тях. Виждам тази държава като държава, в която да можете да си отгледате децата и семейството, доста спокойна държава е, но не виждам тази държава като държава за студенти. Въпреки, че е, и не знам защо и аз се залъгах да дойда тук, но е доста голяма грешка от моя страна. Пак се изгаси. Fuck what? Това е за сега, защото камерата ми ме дразни. Трябва да се среша. Сейм. Легендата повелява, че от тогава не съм се ресал. Сега ще намирам начини да си подреждам багажа. Защото ако сте гледали мои други видеа, знаете, че аз съм много зле в подреждането на багажа. И като цяло трябва да се побера в тази чанта. Дали ще успея, ще разберем. Така, къде започваме? Приготвил съм си нещата, които трябва да си взема там. Нека започнем с компютъра. Не за друго, просто как ще обработвам видеа на летището, ако нямам компютър. Това е другата чанта, в която ще преместя боклуците от тази. Всякакви боклуци. Всякакви. Ау, не е много добре положението да ви кажа, обаче си намерих 1 евро. Ще сме мизерни. Така, слагаме компютъра. Понеже искам да си взема плочите на Eternal Sunshine, които имам тук, не мисля, че ще се поберат по този начин. Побраха се. Сега трябва само да внимавам да не ги скърша. Ще ги сложа в плит и ще гледам да не ги скършвам. За сега е добре, ама колко е добре ще видим. Вижте какво забелязах току-що. Издържи ли според вас до София? Ще пробвам. Добре, ще ви апдейтна. Трябва да го изхвърля сега. Забравих, че го имам в чантата. И ще опитам да изпия колкото се мога от него, преди да мина през проверката, за която няма никаква опашка, така че 2 глътки ще са. Понеже съм много готин, ме претърсиха, преровиха ми целия багаж и ципа на обувката ми се скъса. Мисля, че всичко върви прекрасно и по план. Изхвърлих си Red Bull, обаче минах много бързо, което е окей, което е хубаво. Само малко претърсването на всичко мое беше леко излишно, както и късането на обувката ми, но смятам, че ще го преживея. Добре, сега отивам да... И аз не знам какво да правя, имам много време.
като се прибрах и всичко е перфектно, защото съм се прибрал и да, още не съм си махнал коледното украс, игнорирайте това. Но си взех тези плочи от Холандия тук. А тук какво ме очакваше? И сега ще ги отворим, но набързо, защото е много късно и трябва да ставам рано утре. Отварям ги с ногти по принцип. Пазим стикерите, пазим стикерите. Вътре са еднакви. Това има еднакво навсякъде. И тези трите са basically една и съща. Така че, keep that in mind. Любимата на всички. Това трябваше да е корица. Тази на живо изглежда по-добре, отколкото в сайта й. Книжката е същата като на предната. И последната, тази ми е втората любима корица. Уникално. Много съм доволен.